И здравейте хора, аз съм Николай 44 и днес ще снимаме на Clash of Clans, както ви казах. Като станах Town 7, тогава нямах много време да снимам и сега мога. Както виждате, малко съм оправил базата и съм апгрейднал някои неща. И някои са пуснати, тук ще огледате. Dark Elixir Storage съм пуснал, Hayden Tesla и лабораторията. Да знаете, не съм читвал тия диаманти, просто много лесно нещо ги събирам. Тъй, както виждате, сега събирам за 5 работник, 2000, малкото ще ги събера, ама ще отнеме много време. И сега ще направим няколко атаки. Ако искате да вляза в клана ви, казвайте долу в коментарите как се казва. Аз в момента тук на Буксман, като отида, имам 2 клана. Тук вижте, тук имаше много донейти, над 100 000 донейти, ето дори сега си има. И просто влизам тук донейтват ми, има кикват, аз колко да имам за донейт. И да атакувам, сега да реквестна и да ги изчакам. Само да ви покажа и другата база, докато ми донейтват. И тук ще правим атаки. Както виждате там Builder Hall 4, доста развит. Ще правим в първата база атаки, после тук. Хоп. 16. 16 още. Още 4 няма ли да донейтните? Ехо! Донейт, донейт. Донейт? А? Не. Да почваме. В момента гледам да вземам доста рече Dark Elixir и пари. Защото ми трябват доста. Например, като е такъв човек, ама не знам дали той ще го взема в момента. Изглежда доста труден. Рискувам ли? Не. Аз дори нямам нищо апгрейднато по армията. Защото цяла лабораторията видяхте, че ми са апгрейд. Тъй че всичко ми е от Town Hall 6. Оп. Освен това. Окей. Търси някой, който е хубав. Тук пак това няма да. Так му шах да казвам, че ще спра клипа и си открих някой, който да нападна. И сега, къде му иконка след? Това е много важно нещо, че могат тия билдери да прицакат много данни. И гледайте да вземете максимално най-много процент. Аз да знам, че вече да ги пусна в тука. Бъдем! Сега ще изчакам визардите да очистят отстрани и барберианте да влезнат. Пак ли ми убиха хилорката? Целта ми беше да взема само парите и горе-долу ги взех.
И тук има Дарк, който искам да взема, ама няма да успея. Къде ще взема Металхайер? Целта достигната. Събрахме този работник, ще го пусна тук на този Арчер Тауър. Ето кикнах, ама на мен не ми пука. Кой сега да правя? Аз имам още една армада, ама първо да си направя следващата. Так. Така. Още три балалон. Ако някои хора не разбират какво е балалон, знаят, трябва да атакуват с болери, балони и лава хаунди. Еми, той ще нападнем. То на мен почти ми свърши място за дарък елексира. То след 4 часа ще имам вече доста повече място и че айде от тук нападам. Ама първо най-важното нещо. Да видим конка са. Да се предсака. Не. Дали май ще могат да стигнат до дарък. Така. Тук не трябва да пускам хилърка. Че това нещо тук ще я убие веднага. Подготвям хилърката. Оп! Пускам я. То всичко умря. Давай! От всяка страна мелят лузъргите. Тук неуспешна атака, но пак взехме гол. В момента тия двете не ми трябват вече. Казах, че ми трябва колкото да напълня там да има. Ето виж 4 часа. Това изчакам. Ей, Клок Тауър да бачкаш и за тука. Колко полезно ще бъде. Или да измисляте тук някъде пак. Клок Тауър и тук някъде. Място. Сега. Така. Оп. Оп. И сега тук ще направим една атака, защото... Не, може и две, ако тук по-бързо ми се заредят. Ама то аз не съм пуснал и мина. Нищо по-скоро бачка цяла. Сега тоя. Как ще го нападнем? Чай първо нещо? Не. Безплатен процент. Так. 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 Окей. Пускаме тука. Не от там бе, идиоти. О. Тия съм много тъп. Не стана.
А, не, взехме една звезда. Едва ли ще победим. Трябва да видим нашия. Ето. Той дори му е бил с 40 победен. Той завърт на гадно Giant Bomb. Ба. Я да видим как може... Що я тук има на Giant Bomb. Няма да има следваща атака и това ще бъде всичко от мен. Надявам се да ви е харесало и до скоро.